тъмтия! Ей, този бомбон лилав ли? Лилавото ми е любимото екстази! Ще му еба майката! Ей, наркомани! Новата дрога е страхотна и дава ти за напред! Това е последната зелена светлина, която ти давам. Всъщност зелена светлина я давам аз. Може би за последно, ако не съм сигурен, че ще я напляскаме. Прекъсваме програмата за извънредни новини! Лъснала е нова дизайнерска дрога в факултета и всички се закачат за нея! Гледайте! Кракбургер! Кракбургер! Кракбургер? По всичко личи, че е много яка и закача на копеле! Но какво я прави толкова специална? Лапаме за дрога! Аз прави тръби! Не знам, брат, не ме цъка. Евала, готвача! Каква е тайната на успеха? Breaking Bad? Колко ли пари пък изкарват с тая дрога? Да си ебе майката и пари изкарват с тая дрога! Сега че ви кажа какво е специалното. Може да се пуши, инжектира и шмърка! Най-накрая може да си оправим борчовете. Поздрави на майката! Ти пък на баща ти. Шибани наркомани! Дължат ми 1 милион лева! Ей, жена! С нощи една жена като тебе му изрязах едно детско мабаше, направо му фъркнаха чехлици. Аз не съм жена. Който иска да го тура на майка му, да извика сега. Никога до сега не са ми ебали майката. Ще му еба майката. Взимай, нещастник. Ай, дърпай.